Украина трябва да се откаже от окупираните от Русия територии. Това е становище изложено от Доналд Тръмп. В това видео ще ви представя малко повече. Преди да започна, ще ви помоля да се абонирате за канала, за да расте той напред и нагоре и, разбира се, да виждате повече такива видеа. Преди да ви цитирам повече от това, което Доналд Тръмп казва, той твърди, че дори най-лошата сделка би била по-добра от смъртта и разрушенията на фронта. Това нещо сами разбирате, че противоречи на контекста на ЕС, НАТО, Европейския съюз, Съединените щати и въобще всички от другата страна на барикарата. Така че това е интересно как ще бъде възприето и как ще бъде разглеждано за напред, още повече ако самият Тръмп продължава да излиза с такива становища. Сега и малко повече конкретика за това какво е казал Доналд Тръмп, затова сега ще го цитирам. Тези градове ги няма. Няма ги и ние продължаваме да даваме милиарди долари на човек, който отказа да сключи сделка. Имате държава, която е заличена. Не е възможно да бъде възстановена. Ще отнеме стотици години, за да я възстановим. Няма достатъчно пари, дори целият свят да се събере. Това са думи от един митинг на Доналд Тръмп в Северна Каролина, част от неговата предизборна кампания. Това е едно своеобразно отказване на Тръмп от Украина. Тоест, той го е заявял много пъти това нещо, не е в никакъв случай нещо ново, но това е отново и тук вече е все по-силно натъртено. Вече ще има да чуваме мира на всяка цена да се сключа. Дори той вече го казва, дори най-лошата сделка е по-добре от войната да продължи. Така че аз съм казал, дори да дойде Доналд Тръмп на власт, когато дойде Доналд Тръмп на власт, ако всичко е, както се казва, по-чист начин, бих казал, напрежението в Украина ще намалее. Това е на практика един основен акцент от неговата предизборна кампания. Дори бих казал, това е един основен акцент не само от предизборната му кампания, откакто започна тази война. Доналд Тръмп заде една такава позиция, силно разграничителна от украинския проблем. И напрежението там ще намалее, за сметка, пак съм казал, за сметка на това, което ще става в Израел и Тайван. По-обезпокоителното тук е, че виждате какво се случва в момента в района на Израел и Близкия изток. Представете си, когато един Доналд Тръмп окаже още по-голяма подкрепа на Израел, защото именно това е, което той прави. Отново акцента на войната ще се измести силно в Близкия изток, както между другото последните десетилетия някакси свикнахме. И отново ще позабравим за проблемите в Европа. Дори съм склонен да мисля, че и проблема в Косово също ще се контролира все повече да не се разраства. В този ред на мисли, спирането на помощта на Съединените щати към Украина, това означава, че Европа, Европейския съюз ще се натвари още повече с подкрепата към Украина. И лошото е, че в случая няма да се гледа кой е започнал всичко това. Разбира се, ще си има в предвид, но в крайна сметка се гледа кой ще го завърши, кой ще остане до края. Защото по време на войните сами знаем как от една страна се минава в другата. Не една държава го е правила. И това нещо, когато минеш към страната на победителите, малко или много си, така да кажем, облагодетелства. Особено ако го направиш в точния момент, както например прави Румъния. Сега, тук в случая Съединените щати няма как да сменят страната, защото те са страната в случая, една от двете страни, но те могат да се дистанцират, както и заявяват, че ще го направят и да оставят Европа във всичко това. Тези проблеми, които Европа ще си навлече от това да не сътрудничи и да не работи с Русия, да не получава евтин газ от Русия, това означава само проблеми за Европа. Изключително облагодетелствани от цялата работа, остават Индия и Китай, няма какво да се лъжим. Азия тотално печели от това нещо, защото Русия насочва своите ресурси именно на там, а и, да си го кажем често, именно където има голяма нужда, тъй като там масите от хора са несъразмерно по-големи от тези, които са в Европа. Плюс това Индия и Китай. Те са икономики, които растат. Там и стандарта на живот все повече се покачва спрямо предните десетилетия. Икономически, както казвам, все по-нагоре и по-нагоре вървят, все повече ще имат нужда от ресурси. Така че Русия, тези санкции, които бяха наложени, това бе предвидено. Бе предвидено, че Запада ще направи подобно нещо. Те направиха вече подобно нещо през 2014 след Крим.
Така че няма изненадващ ход тук от страна на Запада. Това е, може би, основният проблем в цялото нещо с Украина, тъй като когато водите една война, вие трябва да направите така, че да изненадате своя враг. По принцип така се печелят големите войни. Сега в случая войната не е станала пълномащабна в смисъла на тази дума и да се води от няколко страни официално, но изненадите са изключително важни в това нещо. С какво Запада изненадва Русия? С нищо. И когато дойдоха тези санкции, Русия просто погледна на другата страна. Предвиждам, че взривяването на Северните потоци също е било част от картинката. И че Русия е предвиждала дори това нещо, но има и нещо друго. За Русия няма особено значение дали ще бъдат разрушени тези Северни потоци, ако в крайна сметка по тях не минава нищо. Да си го кажем честно. Ако те няма да се използват, няма да има смисъл от тях. Ако в последствие трябва нещо да върви по северните, по въпросните взривени Северни потоци, ще се поправят и ще върви газ през тях. И ще плати този, който трябва да плати, този, за който е установено, че ги е разрушил. Защото в крайна сметка това да се правим, че не се знае кой ги е разрушил, нали, не е сериозно, очевидно, нито Русия, нито Германия имат някакъв голям интерес да взривят Северните потоци. Разбира се, Германия под високата зависимост от Съединените щати, допускам, че е възможно да го направят и да участват в цялото това нещо да взривят Северните си потоци. Но разбира се, конфликта в Украина, той е основният виновник за това нещо. Ако Европа не се беше намесила в Украина, нямаше да имаме взривени Северни потоци, а сега с отдръпването на Съединените щати, евентуалното отдръпване на Съединените щати от конфликта в Украина, това няма да възстанови Северните потоци, няма да възстанови отношенията между Европа и Русия. Защото Русия не е някой, който да се размотава напред-назад и да ходи и да молят за пазари. Крайна сметка, те са тези с ресурсите, решават на кого и как да продават. Някой не иска да купува, няма проблем, Азия е пред тях. Така че, ако Русия има своите възможности, подобни възможности не стоят пред Европа. Европа, просто тук се забравя един факт, че на евразийския континент Европа е в неговата периферия. Все още сме на стари лаври, на това, че колониалните сили са установили реда днес, че Европа се явява център, но центъра се измества. Центъра се измества и Европа остава много далеч от центъра, особено западната част на Европа. А бъдещето започва да се оформя около Китай и Индия. Не го казвам, защото са с най-голямото население, просто те допълват това, че имат огромно население, всяка една от тях, с силно растящи икономики. Отделно държавите около Индия и Китай не са държави, които могат да ги застрашат по някакъв начин. Разбира се, Русия би могла хипотетично да стори това спрямо Китай, само че вие виждате, че геополитическата ситуация въобще не е такава. Отделно Иран и Индия са в БРИКС заедно и аз съм казал и преди, въпрос на време е Пакистан да влезе в БРИКС, защото с влизането на Пакистан и Турция в БРИКС, това означава, че ще имаме връзка от Китай до Европа сухоземна. Това ще промени нещата. Няма какво да се лъжим. Нещата със самото влизане на Турция в БРИКС, евентуалното, разбира се, страшно много така ще обърне нещата и ще създаде много въпросителни, възможност за много разделения, тъй като членка на НАТО да влезе в БРИКС. Какво правим тогава? Как ще се гледа на Турция? Въобще става наистина много, много сложно. И тук как Тръмп би подходил? Това е интересно. Искам да благодаря на всички, които ме слушаха. Много от вас знам, че следят канала, така че абонирайте се за него. Ако искате да ме подкрепите допълнително, знаете, че може да го направите чрез членство в канала, както и чрез членство в Patreon. Оставил съм линкове и за двете членства в коментарите и описанието под това видео. Ако за пръв път пък попадате на канала, влезте и разгледайте видеята, както тук в YouTube, така и в Patreon. Тук в YouTube старая се така да качвам всеки ден видеа, вече къде е възможно, къде е не. Друг въпрос. Patreon, там нещата вървят по-бавно, но въпреки това има, така да кажем, немалко материал, както платен, така и безплатен, който може да изгледате. И ако това тук ви харесва, което правя, съм сигурен, ще ви харесва това и в Patreon. Благодаря още веднъж на всички и до следващия път.